източник, аз съм ги събрал на едно място така, доста разнообразна компания, по-точка, и това са интернет, който освен, че е източник на всякаква информация от всякакъв вид, имат сайтове с, ето казано, силно изразено енергийно, отрицателно енергийно въздействие. Чалгата. Чалгата, която не е никакъв вид музика, тя е извращение с музиката. Най-тъжното по отношение на чалгата е, че тя съществува и продължава да битува, защото очевидно има някаква обществена потребност, която тя задоволява. За жалост, тези музикални жанрове, наричам ги така, със срито сърце, защото наистина те не принадлежат към музиката. Това е някакво извращение с нея. Но тези жанрове атакуват директно нишата природа на човека, обсебват я, завладяват я трайно и помагат за нейното мощно и бурно развитие. Те са насочени към долните две, най-ниските две чакри, Муладхара и Сватхистхана, и с съответни пориви за сексуалност, за притежание и за всички тези неща, които вече изброихме и които представляват сигурни инструменти в ръцете на черната ложа за завладяване, за обсебване на човечеството. Там има комплексно въздействие. Музика, текст, който е Гьоте, Шилер, нищо не представляват сравнение с тях. Има и движения кръшни, предизвикателни и прочие. Нищо повече. Това комплексно въздействие е ужасяващо в отношение на своето енергийните резултати. Изкушавам се да посочи и няма да пропусна да посочи Big Brother. То е едно конкретно предаване, има много като него, но то е особено ярък пример на отрицателно енергийно въздействие. Там именно се утвърждават тези заблуди и илюзии, за които говорихме. Всичко може да се направи за пари. Може да си продадеш достоинството, да покажеш най-долната си същност, но спечелиш голямата награда. Всичко е позволено, когато ще ти бъде заплатено за това. Ще бъде наистина. Аз не съм го гледал, само тук, преди години, просто исках да видя за какво става дума и като видях какво е и се ужасих. Не съм го гледал и няма да го гледам, каквито щата там випове, не знам си каквито и личности да събират. Те са от коледжа, разбира се. Но ние казваме да са живи и здрави и да могат да прогледнат. Но те се интересуват от финансовата страна, естествено. Човешкото достоинство няма паричен еквивалент. Затова Гьоте казва, загубиш ли богатство, нищо не си загубил. Загубиш ли имот, малко си загубил. Загубиш ли чест, всичко си загубил. Тези хора просто си хвърлят честта е така в праха на улицата. Според мен те се не са имали за да. Помията. Има и някои музикални жанрове, които слушат младите хора, които също са опасни, с силно изразено отрицателно въздействие. Това са такива стилове като рап и хип-хоп, например. Аз също не ги отнасям към музиката, защото там има само някаква ритмичност, която обаче до такава степен задълбава, че чак прониква до костите. Това е съвсем буквално, защото тази музика, така наречена музика, освен че енергийно ограбва, тя е един вид енергиен вампир, каквито са и чалгата, и Big Brother и всичко останало, което разглеждаме. Тя разрушава и костната система на хората. Освен, че ги оглушава, понеже вибрациите резонират с костната система, те успяват да я разрушат. Младите хора не обръщат внимание, защото са още млади и силни, но след години това не може да не си окаже въздействие. Аз, когато служих войник, бях радиотелеграфист. С слушалката предаваме си сигнали по морзова азбука или просто радиосъобщение.
И да бяха предупредили старите войници и хора, които знаеха, че това е вредно за слуха. При положение, че тона е нормален. Какво да кажем за 80, 100 или повече децибела, както можем да чуем по дискотеките, които се равняват на излитането на реактивен самолет. Това директно унищожава финните клетки на ушната мида. А те са невъзстановяеми. Те не могат да регенерират. И на последно място може да ви прозвучи малко смущаващо, но ще посоча като източник на енергийно въздействие модата. Това е един от най-мощните инструменти за прибирането парите на наивните люди. Модата днес е била такава. Зарадваш си гардероба, трябва да си ушиеш още един такъв гардероб, ама под другата мода. Вчера днес утре други ден съвсем различна. Спомням си, преди много години бях ученик, даваха един филм по телевизията сериен Форсайтови. Някои от вас, с които сме така горе-долу връзници, го помнят. Той беше уникален по отношение на класически английски филм по Джон Голсуърти. Джон Голсуърти, класика, чрез устата на един от своите герои, който се обръщаше към една от героините, каза: давате толкова много пари за дрехи и пак ходите полуголи. Той зарази цялата тази безмислена гонитба на модата само с едно изречение, но това е класик, действително, литература. Така че девиза на модата е да облече жената така, че да изглежда облечена, когато е съблечена. Чудесно казано. Това е девиза на модата. Самата истина е това, да. Абсолютно. Присъединявам се. Модата... Защо модата е толкова опасна като източник на енергийно въздействие? Защото тя е свързана с суетата. Припомнете си този филм, който беше повторен скоро по една от телевизионните програми. Адвокат на дявола. Да. С Ал Пачино и Киану Ривз. Когато Ал Пачино играеше ролята на въплътения дявол и на няколко пъти по време на филма той каза една реплика: суетата е любимият ми грях. Това го казва дявола. И го казва отговорно. Не е просто така да ни излъже, макар че Христос го нарича от край време човекоубиец и баща на лъжата. Той го казва отговорно, защото суетата е любимия му грях. А в модата суета, колкото щеш от начало до край. Модата не е само за дрехи, за много други неща, разбира се. Да имаш най-модната яхта, най-модната къща, най-модната кола, най-модната жена, блондинка и прочие. И така нататък. Това е темата за днес. Сега вие можете да вземете думата, да питате, да... Господин Кива, да знам, че вие сте на... Разбира се, само ще ви помоля един по един въпросите, за да отговарям, така да не се налага да ги помня всички.